Екологично училище. Екологичното училище е образователна институция, която насърчава устойчивото развитие и екологичното съзнание сред учениците. То внедрява практики за опазване на природата, използва зелени технологии и обучава младото поколение как да бъде отговорно към околната среда. Екологичното образование не само предоставя знания за околната среда, но и насърчава учениците да предприемат практически действия за подобряване на екосистемите й. Намаляване на замърсяването. Устойчиво управление на ресурсите, намаляване на енергийното й одното потребление чрез въвеждане на интелигентни системи за мониторинг и управление, рециклиране и намаляване на отпадъците, създаване на станции за разделно събиране на отпадъци, програми за повторна употреба на материали и компостиране на органични отпадъци. Използване на възобновяеми източници на енергия, инсталиране на слънчеви панели, вятърни турбини и други алтернативни енергийни източници за осигуряване на част от енергийните нужди на училището. Зелени пространства, създаване на училищни градини, засаждане на дървета и изграждане на екологични класни стаи на открито, които насърчават обучението в природна среда. Ползи от екологичното училище. Повишаване на екологичната осведоменост сред учениците чрез практически занятия и интерактивни обучения.